По повод съобщенията за самоотбрана при жените, които получавам, сега ще ви разочаровам много, обаче както и да го кажа, значи една жена не може да се мери с един мъж нито по физическа сила, нито по бойни умения, нито това, което го гледате във филмите е някаква реалност в живия живот. Защото всички ние, които живеем така по селата, сами и прочее, ние нямаме бойните умения, които наблюдаваме във филмите. Освен това, който от вас е участвал в уличен бой по някакъв повод, някога, по някаква причина, му е ясно, че истинската битка продължава по-малко от минута. Защото една минута по-късно и двамата вече едва седат на краката си. Това дет го гледате по филмите, как се бият в продължение на 20 минути, половин час, половин ден, някакви такива неща. Това физически не е възможно. И като пример ще ви дам примерно боксерите. Защо имат рундове от по 3 минути? И със всеки изминал рунд, това са професионалисти, които тежки спортисти, в смисъл такъв тежка атлетика, много така силова гимнастика е това цялото тяхното нещо и въпреки всичко те имат нужда на всеки 3 минути да спрат, малко да си поемат въздух, да си починат и следващия рунд са все по-бавни, все по-трудно подвижни, все по-изморени, все по-задъхани и така нататък. Една жена, ако трябва да излезе срещу един мъж, който е в пъти физически по-силен от нея, може би е и доста по-бърз, което е обусловено от гледна точка на тестостерони и други такива хормони, които при нас са в по-ниски граници. Да не говорим за теглото, за силата на удара и така нататък. Колко време ще издържи една жена? Няма как да издържи толкова. Затова, когато говорим за самоотбрана, значи това е съветът ми към всички жени. Жената има право на един удар. При много голям късмет има право на втори удар. След това ще бъде пребита, изнасилена, убита, едното от тия 3 неща, общо взето. Така че всичко, което жената прави, трябва да бъде концентрирано в този пръв един удар. Или казано малко по-точно. Трябва да знае точно къде да удари, трябва да знае как да удари, кога да удари и с какво да удари. Това е. Нищо повече от това. Защото след това битката приключва. Или приключва по начин, който човекът отсреща е застопорен, било заради болката, било заради нараняването, било заради припадък или нещо от този род. И жената бяга. Тя не остава там, за да се бие, и да доказва колко е велика, колко е силна, колко е не знам си какво. Или тя е тази, която е на земята и е приключена. Затова просто, когато остане дума за самоотбрана, значи има някакви неща, които може би е добре някой ден да ги изговорим, мога да ви ги обясня. От друга страна не ми се иска много, защото колкото повече ги обясняваш на хората, които имат нужда от тия неща, толкова повече научават и тези, които е по-добре да не знаят какво си в състояние да свършиш. Защото основната сила на една жена, това е изненадата. Изненадата. Ако ти не го изненадаш, ако ти не успееш да го подлъжеш, че те е страх, че няма да се съпротивляваш, че няма как да го удариш, че няма че трябва да изглеждаш като пълен мухлю. Общо взето по начина, по който изглеждам аз, това е най-добрият вариант, защото аз изглеждам безопасна. Един мъж насреща ти никога не очаква атака, в случая, от моя страна. И на мен това примерно би ми помогнало точно в първия удар. Пак казвам, при много голям късмет във втория. Иначе тези неща ви ги казвам, нещото някъде съм ги чела, аз ги говоря от личен опит. Битка с мъж не бих си позволила да имам. Аз трябва да приключа каквото е започнало, трябва да го приключа преди да се стигне до битка. Така че по отношение на оръжията, защото става дума за арбалети, за ножове и така нататък, хубаво е жената да умее да работи с някакви оръжия, защото това може да й бъде от полза. Но тук пак има едно голямо но. Много хора, не само жени, нямат смелостта да наранят другия човек от среща. Дори да имат много добрата възможност да го направят, осъзнавайки, че другия човек в противен случай ще ги нарани, ако те не го направят, те пак не го правят, защото доброто, но глупаво ангелче на едното рамо, им говори, не дей, остави, ако ти проявиш, добро отношение към него, не го нападнеш и така нататък, той също ще се спре, в смисъл ще се разминат нещата. Не се разминават. Заради това има жертви. Защото когато един човек е решил да ви атакува, вашето добро отношение към него абсолютно по никакъв начин няма да го спре.
Освен това има и неща като хищници и като жертви, защото аз винаги съм казвала, че хората се делят на хищници и на жертви. Много често хищника, не много често, хищника винаги разбира кога срещу него седи хищник. Жертвата обаче не. И едно нападение, това, че ще бъдеш нападнат, то никога не е изненадващо. Само това ще ви кажа. В смисъл такъв, преди да бъдеш атакуван, има много сигнали, които много ясно го показват. И те са подсъзнателни. Другият човек от среща не може да ги скрие. Мъжът това не може да го скрие. Това не е изненада. В смисъл, може да е изненада самия момент на атаката, но това, че ще бъдеш атакуван, е повече от ясно. И това са моментите, в които жената няма право на чакане и на колебание и на някакви такива неща, защото пак ви казвам, имате право, ако въобще имате право, това е на един единствен удар. Този удар трябва да е такъв, че да ви даде възможност вие да избягате. Не да се биете оттам нататък, нали? И да показвате бойни умения, а да можете да избягате. Най-добрата самозащита, това го запомнете, е бягството. Ще си говорим по тая тема някой път.